Здравейте! Аз съм Марио, а това е моя видеоканал за кето и карнивор хранителните режими. В днешното видео ще си говорим за това защо именно кето и карнивор са най-добрите диети за отслабване. Преди да продължим с видеото обаче, отварям една малка скоба. Аз не съм лекар и не съм диетолог. Нещата, които споделям, са от моя собствен опит и натрупаните знания, които имам до момента през личния ми опит. Поради мои здравословни проблеми съм търсил различни начини за лечение чрез хранене, чрез диети. Минал съм през Low FODMAP диета, през вегетарианство и дори веганство, докато накрая не стигнах до карнивор диетата. Но през цялото това време аз съм се консултирал с лекари и с диетолози и ви съветвам вие да направите същото, ако искате да правите някакви сериозни промени в вашият хранителен режим. Затваряме скобата. Проблемът с отслабването е проблем общо взето на излишните мазнини. Тоест, ние се оплакваме от това, че имаме твърде много тлъстини по нашето тяло, а не от това, че имаме големи мускули. Обикновено искаме да сваляме мазнините, нали така? Затова, когато искаме да отслабваме, ние по-скоро искаме да запазим нашата мускулатура, а да премахнем само мазнините. Защо трупаме тези излишни мазнини? За да си отговорим на този въпрос, първо трябва да си отговорим на въпроса защо въобще трупаме мазнини. Отговорът е много прост. Ние трупаме мазнини, защото имаме нужда от тях. Те са нашият резерв от енергия. Когато се храним и консумираме повече енергия, отколкото на тялото му е необходимо в момента, нашият инсулин казва на тялото: започвай да съхраняваш тази излишна енергия. И тялото започва да я съхранява под формата на масна тъкан. Важно е да отбележим, че целият този процес е естествен и че при нас трябва да го има и процесът трябва да работи добре, защото ние имаме нужда от него. Ако всичко това е нормално, тогава откъде идва проблемът с излишните мазнини? Мазнините, които са ни в повече. Има много фактори, които влияят. В днешното видео ние няма да се спираме на тях, а ще се спрем на първите два, които са най-важни. А именно какво ядем и колко ядем. Нещо много интересно. Оказва се, че нашето тяло може да ползва два вида енергия. Едното е въглехидрати, другото е мазнини, т.е. глюкоза и кетони. Затова, докато ние горим захар, т.е. въглехидрати, ние не можем да горим мазнини. Тоест, или едното, или другото. Не може и двете. Въглехидратите, т.е. захарта, се съдържа в почти всичко, което е от растителен произход. Ядем въглехидрати, разграждаме ги до глюкоза, т.е. захарта, и ползваме една част за енергия в момента и друга част отива за съхранение под формата на мазнини. Приемът на въглехидрати
качва нивото на инсулин в нашето тяло. А, както вече казахме, инсулинът е това, което казва на масните клетки: складирай това при теб. И тук идва един много важен момент. Ако със всяко хранене ние приемаме въглехидрати, след всяко хранене нивата на инсулин стават по-високи и постоянно складираме мазнини. Тоест инсулинът казва: складирай тази енергия. За да спрем този процес, спираме приема на въглехидрати. Тогава тялото вижда, че няма прием на въглехидрати, нивата на инсулин падат и тялото казва: аха, спираме да трупаме мазнини, започваме да горим мазнини. Най-общо това се нарича кеторежим или режим на кетоза, в който тялото функционира като гори мазнините. Има два начина да принудим тялото да гори нашите мазнини. И единият е познат на всички, класическият начин на гладуване. Това, което правят хората, е да редуват периоди на хранене с периоди на гладуване, или пък пробват да намалят цялостно приема на калории. Да, от това се отслабва. Проблемът е обаче, че не може да бъде поддържано за постоянно. Доста често тези диети са успешни за кратък период от време, но не можем да ги спазваме в продължение на по-дълго време. Резултатът е, че се връщаме към обичайното си хранене и връщаме по-голяма част от килограмите, които с голяма борба сме свалили. Какви са алтернативите и има ли по-добър вариант? Както споменах вече, да, има. Кетозата. По време на кетоза човекът гори собствените си мазнини, складирани по тялото му. Този начин на хранене е сравнително нов, но постепенно набира популярност. При кетоза човек може да си хапва, да бъде сит и същевременно с това да гори мазнини. При кето диетата специалистите съветват да се ограничат въглехидратите до 20 грама на ден. Тоест може да има някакъв минимален прием на плодове или зеленчуци. Докато карнивор, тази диета, този хранителен режим е по-крайния вариант, при който не се приемат никакви неща от растителен произход. Нещо любопитно. Знаете ли, че въглехидратите са реално захар? А знаете ли, че захарта има пристрастяващи наркотични свойства? Също като наркотиците, при захарта има един пик на удоволствие, след което има един спад и ние отново се нуждаем от още и още прием на захар, т.е. въглехидрати. Затова е много трудно захарта, т.е. въглехидратите, да бъдат спрени. Но веднъж след като човек ги е спрял за по-продължителен период от време, неговият организъм се нормализира и успокоява. И тези пикове и спадове на хормоните и на това как се чувстваш, тях вече ги няма. Когато сме на карнивор хранителния режим, нашият инсулин е нисък
и постоянен с съвсем леки колебания. Когато приемаме въглехидрати, нашият инсулин има много голям пик, след което има много голям спад. Тези пикове и спадове имат много силно влияние върху нашето тяло и върху нашата психика. Тези пикове водят до спадове, в които ние имаме усещанията за глад, дори когато не се нуждаем от повече храна, от повече енергия. Само защото хормоните ни са извън строя. Когато тялото ни функционира нормално, ние се храним и в момента, в който нашето тяло прецени, че това ни е достатъчно, включва се един хормон, който се казва лептин и той ти казва стига ти толкова. И ти се чувстваш заситен. Когато приемаш постоянно въглехидрати, този хормон не е в строя. Той не функционира нормално. Усещането за ситост не се появява там, където трябва да се появи, или се появява, но не остава за достатъчно дълго. Когато сме на кето или карнивор хранителните режими, тялото, инсулинът работят както трябва и съответно лептинът се включва и изключва и ни казва точно кога сме се нахранили достатъчно и че сме сити за продължително време. Има много положителни ползи от карнивор хранителният режим, за които говорят както хора, които спазват този хранителен режим, така и лекари. Те говорят за метаболитния синдром, как този карнивор хранителен режим предпазва от метаболитен синдром, предпазва и помага при диабет, при кожни проблеми, при екзема, при обриви по лицето и розеция и много други. Висококръвно. В предишното видео, което съм качил, говоря подробно за мнението на лекарите за здравословните ползи от този начин на хранене. Можете да го изгледате, ако ви е интересно. Какво ни дават кето и карнивор хранителните режими, което останалите диети не ни дават? С какво те са по-добри? Първо, приемът на месо и мазнини ни засищат задълго. Този начин на хранене балансира инсулина и работата на лептина и ние се чувстваме сити в продължение на часове наред. Цял ден може да изкараме без да се чувстваме гладни. Спирането на въглехидратите ни вкарва в кето режим. Затова ние започваме да горим нашите мазнини, а това е целта ни. Трето, ние не гладуваме и нашето тяло не страда от недохранване, както е при останалите диети. Приемът на големи количества протеини пази нашата мускулатура и ние топим само мазнините. Затова карнивор хранителният режим не е просто диета. Той може да бъде поддържан във времето, затова спокойно можем да кажем, че карнивор може да бъде начин на живот. Сега няколко думи за това какво може да ядеш и какво не може да ядеш, ако си на карнивор хранителен режим. Това е доста простичко за ориентир. Спираш
всичко растително и се храниш с всичко животинско. Месо, яйца, мляко, млечни продукти, риби и морски дарове. Само трябва да обърнем внимание на млякото и на млечните продукти. Те може да са изключително калорични и въпреки, че са от животински произход, имат някакво количество въглехидрати вътре в тях. Затова, може би, по-добрият вариант е, ако в момента искате да отслабвате, да ги изключите временно напълно, докато не достигнете желаните килограми, след което да включите някакво по-малко регулирано количество, за да не започнете пък да качвате обратно. Освен ако това не е целта ви. Т.е. ако примерно не ходите на фитнес, за да качвате мускулна маса и да искате да наедреете. Ако искате да поддържате едни и същи килограми на карнивор диета, млякото и млечните продукти трябва да са в сравнително малко количество. В заключение мога да кажа, че повечето диети и хранителни режими не са подходящи за продължителен период от време. Не може постоянно да си гладен и тялото ти да страда от недохранване. А именно там е силата на карнивор, хранителният режим. Ние не се проваляме в тези диети, защото ни липсва достатъчно воля, защото не сме последователни или защото ни мързи или нещо друго, а просто защото те ни изтощават физически и ни смачкват психически. Именно на това място, където не ние, а тези диети ни провалят, карнивор ни помага да успеем и да продължим във времето. Моята цел, правейки тези видеа, е да запозная повече хора с карнивор, хранителният режим и множеството ползи от него. Искам тази информация да достигне до повече хора. И другото, което искаме, да си създадем собствена общност, в която ние да обменяме информация и да се подкрепяме. Ако моите видеа и това, което правя, ви харесва, намирате за интересно и за полезно, можете да ударите един лайк, да го споделите, така че да достигне до повече хора и можете да се абонирате за видеоканала, като си пуснете камбанката на всички известия. Така ще знаете, когато качвам следващото видео. Това беше всичко от мен за днес. Чао и до нови срещи!